Аз съм Ники и днес ще говорим, както винаги, за нещо странно. Странното нещо този път не е какво да е, а докато без искам, съвсем случайно попаднах в един канал, нали. Каналът на момичето се казва Алекс Трайкова. Официално ще оставя линк към канала. Моля и, нали, абонирайте се, харесайте нейните видеа, защото прави супер видеа, според мен. Но да преминаваме към темата. Тя бе сложила на своята корица. Алекс, ако гледаш това видео, напиши коментар с твоя фейсбук. Защото опита да се свържа на няколко пъти с теб, но не успя да се намеря фейсбук акаунта. Така че ако гледаш това видео, свържи се или просто ме добави, ще оставя линк към моя канал. Да, ще оставя линк към моя канал и ако искаш, провери и виж как се справям с видеята. Абонирай се за мен, харесай видеята ми. Аз съм Ники и беше удоволствие за мен да направя това видео. Чао!